Кажи. Чаршаф оспа. Чаша, пошу. Бързо клик. Бързо клик. Джиджано. Чичерно. Пищър. Паращи сана. Паращи сана. Парачачат. Чорапогашник. Паракуркашка. Чорапогашник. Can you say that again? Гъщеризон. Гещерison. Чорапогашник. Чурраспокаш. Смърца фрацано. It's so hard. Can you say it one more time? Смърца фрацано. Смърт. Пеперутка. Путка. Водовъртеж. What about it? Флегматичен. Флегматичен. No. No. Оцуцала. Отсутства. Крукозабел. Крукозъб. Кустрим. Кутрум. Джунджурийки. Джунджурики. Нокторезачка. Норторизгачка.